Уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Михов! Аз мога да се съглася по принцип с нещата, които изтъквате тук. Това, че училищните настоятелства трябва да работят така, че имуществото и собствеността, с която разполагат, да служи единствено в полза на образованието, в полза на подрастващите за тяхното възпитание. Но текста на новия член 309б дава правомощие на регионалните инспекторати, да ги наречем, да се месят в работата на училищните настоятелства. Те да осъществяват контрол на едно юридическо лице, което е регистрирано по друг закон. Не може да вменяваш на държавна структура да се вмеси по такъв начин на настоятелства. Има много други способи, и тук министъра даде един пример, и те са сигурно немалко в страната. Но когато, примерно, правосъдната система, тази система, която бди за законността, изпълнява своите функции, не е нужно на структурите на образователното ни министерство да възлагаш нещо да контролира, което е създадено в годините като една обществена форма за образованието, още по време на нашето възраждане. Благодаря за вниманието.